Днес имаме най-голямата чешка индустриална инвестиция в цялата история. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за екипа на BTL. BTL е международна компания, лидер сме в разработването, производство и търговията на електронна медицинска апаратура. И към днешна дата, тук в България, в град Пловдив, в тази база зад мен, се намира единственото производство на BTL за крайни изделия за цял свят. Тази инвестиция представлява един модел, в какъвто ние искаме да се превърне цялата българска икономика. Искам да пожелая на ръководството, на всички служители много бъдещи успехи. Искам да ви пожелая все така да вървите напред, да бъдете един истински модел за подражание и да издигате на още по-високо ниво икономиката и индустрията в България. На добър час! Отзад има едни над 700 човека, които в продължение на 20 и няколко години доказват, че те са образовани, те са изключително гъвкави и способни и високо ефективни. Това е причината BTL да е в България, това е причината BTL това да е единственото и производство за крайни изделия в цял свят. Всички тези продукти, дами и господа, в рамките на 60 минути могат да направят диагностика или терапия на над 1 милион човека. Ето това е мащаба, с който BTL работи. И аз смятам, че ние трябва да сме горди, защото тези продукти се произвеждат тук в България от българска ръка. И вече 27 години ние доказваме, че с хъс, желание и разбира се много работа в България могат да се постигат големи успехи.